Театър Антон Панов в град Струмица и Родопския драматичен театър вече сключиха договор за съвместна работа. Пактът бе подписан от ръководителите на културните средища в България и в Северна Македония. Нещото, с което ще започнем, това са премиерните ни спектакли. Примерно те, като направят един премиерен спектакъл, да дойдат тук в Смолен да го изиграят също. Както и ние правим един премиерен спектакъл и изиграваме го при тях. Да можем да си разменяме актьори. Режисьори. Културният обмен ще започне през месец септември, когато стартира новия театрален сезон. Предстои подписването на подобно споразумение и с театъра в Ксанти. Търсят се контакти с турски и румънски театри. Главната ми цел е да направим един фестивал, балкански фестивал, с новата ни балканска драматургия. Което според мен, видял съм, че няма подобен фестивал и ще бъде нещо много интересно. Директорът на Родопския драматичен театър се надява да бъде подкрепен от местната власт и Министерство на културата, за да се реализира до край идеята.